Здравейте всички от YouTube! Вие сте с Remote Games и защото вече играхме с Валерката за те, които са огледали, а които не са огледали. Сега ще играем с Skinish BG. BG 8 Ball Pool. Както виждате, той се опита да вкара зелената, но ще успее да я вкара, за мое съжаление. Не знам дали го чувате, той е на скайп. То ще е хубаво от телефона, ама няма ти се чуваш. Какво? Ще е хубаво от телефона да говорим и да се чувам, обаче... Няма да се чува това, ще ми пише проблем. Сега не можеш като мене, просто не дей да се пробваш. Откажи се от мечтите си. Нали? Нали разбираш? Бум! Бара бум! Майко! Сине бомба си. Кажи благодаря, бе. Максим. Да ти виси. Виж как се разбиват топки. Бара бум. Хайде. Бати късметлията. Какво правиш? Не, ако биеш сега, ако вкараш черната по някакъв късмет, играем пак. Добре, ще има реванш. Да. Това сме последните пари, и верно, че изгубих едно на 2,5. Що съм коленко, бе? Не знам, нещо не ми фана. Явно съм потен ми е пръст. Или мокър. Не знам. Не ми фана нещо. Сърцето го фана. Ти искаш така ли? Не беше сигурно. Добре, чакай, сега малко ще покажа как. Така ли искаш? Да. Бара! Даже сега да разбиеш това даже. Даже сега да разбия това даже. Разбивам го, ето. Спонтанно разбиване. Гледай какво става, видя ли? Пропуснах. Нищо. Тъдън. Трябва да те бия. Просто загуба тази матч, не мога да си го позволя. Това не проработи. Играй, бе. Мен сам излезна. Гледай сега колко грозно е тази кафява там. Много грозно седи. Ама що да правим? То като си добър, си добър. Като си добър, просто си добър. Въпросът е, че синята не знам какво да направя. Waiting for your opponent response.
Гледай сега. Гледаш ли трикшот? Ами това беше за да я разместа от цръната. Айде, вкарай нещо, бе. Оп, не, стига с това в Фейсбук. Месенджер, също. Оп. Точно. Гледай как влиза, а? Дойде ли? Само ми е интересно как ще ударим другата топка. Ето, удряме. Опа, За колко малко? Айде, разчистих ти масата. Вкарвай ги. Сега ако не ги вкараш всичките, просто... масата ти е чиста. Въпросът е черната как ще вкараш. Много леко, бе. Браво. Но ще видим какво ще стане с черната. Виж как се прави моето момче. Сега ще вкарам сигурно пак бялата и черната. Не, сега няма как да го вкача. Има ако... Защото и двете трудно. Еми, бихте. Еми, пак бе... искаш ли пак? Айде, щом искаш пак? Айде, няма да бъде всичко това. Още ли пък искаш да те бия? До 3 ли ще играем? Айде, до 3. Нищо. Гледай сега колко грозно ги нареди. Как влезе бялата? Въобще не съм гледал дали ще. Карай оранжевата. С мен полудейти и бум, лелеле. Благодаря ти. Удари синята, ама леко, бе. Трябваше да удариш синята леко. Не моята синя, де. Ти хубаво удари синята, ама не моята синя. Гледай, бата, това влиза. Гати. Какво ще направиш сега? От трите ще вкараш. Ето ни отново след рекламите. Макет ти стара пайна, виждава ли? На първото клипче имам най-много. Трябва да направим нещо заедно с тебе двамата. На телефоните. Да окачим в твоя канал, имах предвид. Би ли ме, бе? Не.
Казах ти. Казах ти. Казах ти. Казах ти. Казах ти. И естествено няма да вкарам. Да, бе, точно така ще стане. Не, трябва да те бия. Просто наложително е. Добре, после ще вкараме кафялата. Как бе? Как ръбче? Това беше всичко за този клип. То се е видяло. Мога да си я държиш. Това беше всичко за този клип. Може би някой ден ще снимам отново. Но не на билярд, може нещо друго. Да. И така. Абонирайте се, харесвайте. До скоро и ще се видим скоро.